дечка пее и танцува. Охо, там има кухня. Ей, такива са стаичките. Обикновени. Това е същото. Така, сега ще влизаме в кухнята. Охо. Вау. Интересно. Изоставен пионерски лагер в гората. Така. Тук са били мивките. Тук всичко се разбаля, така че не бих влезал. Ей, тук е някакъв паметник на лагера. Сега ще влизаме там. После ще влезем в мъжката или женската тоалетна. Сега ще видим колко се е съхранила тази сграда. О, вижте, проваля се пода направо. Така че трябва да сме внимателни. Добре. Сега отиваме към така наречените тоалетни. Надявам се да няма никакви гадини по тия треви, защото са много високи. Така. Сега ще влезем в тоалетните. Така. Тук, както виждате, са били тоалетните на децата. За сега нищо интересно. Ето, само може да видите как долу се е провалило всичко. Както предполагам, тук е било служебната стая. Така. Тук сигурно са се къпали децата. Тук не знам какво са правили. Тук сигурно са се къпали, защото изглежда така. Сега ще видим женската част. Ето как изглежда отвън. Ето тук даже са се опитвали да къртят стената. Ето тук е женската част. Ето пише жени. Сега ще влезем или няма. То няма смисъл според мен. Ще е същото, само по-гледалното. Тук децата са играли в футбол. Ето футболното игрище. Отзад остават другите зали и сгради. Сега ще видим и ще продължим натам какво има. Така, сега сигурно ще видим какво има вътре в тия стаички. Предполагам, че ще е същото, каквото е било. Да, това е същото буквално. Само дето се е счупило още по-силно. Сега ще влезем вътре, за да преминем тука и да видим какво има тука. Така, тука сигурно лагера свършва. Да. Така и предполагах. Опа, не, има още сграда там. Ето, дойдохме към
тази къща. Сега ще видим какво има вътре. Ето какво има вътре. Ето. Както забелязвате, същите къщички са били. Сега, приятели, ще използваме ето това нещо. Яко. И така, приятели, май експлорнахме всичко. Сигурно ще слезем долу да видим какво има и ще си тръгваме. Ама ако забележите, буквално този лагер е разположен в много уникална местност. Вижте тези скали само. И преди, през 80-те, 90-те, са обитавали тук хора. Ей, даже може да се играе на баскетбол. Идеално. Така решихме да се върнем към тоалетните и да слезем надолу да видим какво ще намерим интересно. О, вижте! Долу се оказва, че стои на бетонни колчета или как да ги нарека. Забравих думата. Просто вижте каква красота. Мале. Вау. Добре, приятели, вече разгледахме всичко възможно тук. Нямаше нищо интересно, но като площ буквално е уникално. И факта, че в посредата на гората е луд. И така, приятели, излязохме на къмпинг зоната. Малко седнахме, починахме се. И ще продължаваме пътя да си тръгваме. Ще сложа малко вода от извора, за да си пием после. Горе има даже камери. Ето такъв е водния извор. Благодаря, че изгледахте това клипче за изоставения лагер, точно. Да.